Здравейте, скъпи динозаври! Днес е един много специален ден, защото... Защо е нощен влог? Да, време е за поредният ни нощен влог, който ще направим ние. Аз, Тирекс 37, естество изпитател, дискусионер и размножител на много видове скакалци и щурци. И отскоро вече и на някой от разред Колеоптера. Та така, днес ще направим един много интересен влог, понеже нали вече дойде време да оставаме в Средна гора, да спим и вече ще започнат нощните влогове да стават ежеседмични явления, а също и през седмицата ще има скъпи динозаври. Очаквайте. Та днес ще отидем за едно много специално нещо. Днес ще търсим на същата поляна вечер. Или по-точно, когато се стъмва. И също ще бъде много интересно. Та, това, което ще търсим, са най-разнообразни животински видове от всякакви семейства, които обаче се срещат през нощта. Та, ще върнем и в този влог привличане, но ще дам само една малка част, понеже привличането ще е част от друг влог. От който влог пък ще има някои записи, които може и да кача, може и да остава в моя папка, която аз, в която аз слагам кадри от мои пътешествия с поставени дати на тях. Та така, скъпи динозаври, това, което ще направим днес, ще разбуни целият ни канал. Днес отиваме на нощен влог. Нека искам да ви покажа как върви
Окей, скъпи динозаври. За сега имаме само столът. Масичката ще я добавим малко по-късно, когато се приберем евентуално, защото нали, следва нощния влог. А тук става малко интересно времето, така че мисля, че ще бъде много хубаво и идеално, когато направо отидем. Така че ние тръгваме в момента. Сега, скъпи динозаври, сме организирали и най-вероятно ще се видим на вечерта, а около още няколко влога да направим и ще стане вечер, ще се приготвяме и сядаме за привличането. Беше изключително трудно да направим светлинния капан. Ние поставихме одеяло върху една града, известна като Магаре, и след което поставихме лампата за период около 20 минути. След известно падане, изкривяване и така нататък, и най-сетне я поставихме качествено. Сега, лампата, не съм сигурен колко ватове, но е ефективна в привличането на животни. Според мен, това ще сработи изключително добре. Сега единственото, което ни остава, е просто да чакаме да се привлекат различните насекоми от различните области на растителния пояс. От тревна до дървесна. Да чакаме. Сега оставаме този приятел тук. Нека да видим дали ще се привлекат. Ей, скъпи динозаври! Здравейте! Добре дошли в Средна гора! Много е студено. Добре дошли в Средна гора, но през нощта. Сега, добре дошли в този нощен влог, в който сега в Средна гора ще проверим за много майски насекоми, които може да полетат тук. Сега, наистина вярвам, че може да намерим много интересни и дребни насекоми, които може да има тук. Сега, скъпи динозаври, изключително хубаво става всичко, на този стол ще седа аз. Само да си бържа обувките. Добре. Така. Ето тук, можете да видите, например, някои молци. Къде отиде? Ето го. Някои дребни молци. Този не съм сигурен от кое семейство. И от кой вид е. Ето го, това е едно от първите нощни животни, които аз успях да открия. Молец. И газец. Сега горе на тавана има някои дребни мушици от семейство хироминиде. Ето това тук, например, е плодова мушица. А хироминиде... Та, скъпи динозаври! Какво ще правим днес? Днес, това, което ще направим, е да се опитаме да привлечем възможно най-много майски животни, понеже сега измина много малко време откакто сложихме нашия светлинен капан, в който ще хващаме различни насекоми. Тази табла тук е моята масичка с лупата, скоро ще доведем тук и записките и специален телефон идентификатор. Момент само да направя малко снимки на този невероятен проект, който направих. И на някои от първите насекоми, които дойдоха. Да. Да, скъпи динозаври. Започнаха да прииждат и то толкова много. Честно казано, в някои случаи уморително да чакаш тук на това. И да, скъпи динозаври, точно това ще направим. Така че, направо се отпускаме сега. Това се води нещо като влог, но малко по такъв влог. Но все пак си е влог. Та, скъпи динозаври, всичко това е много интересно. Чакам си сега записките и специален телефон идентификатор, който да дойде. Та чакаме.
чакаме да дойде възможно най-интересното. Сега ще ви дам малка перспектива и малък кадър на самият уред за привличане. Скъпи динозаври, това, което направихме тук, е ние поставихме тази лампа, която е подвижна и може да се придвижва с кабел тук да осветява. Второто, което направихме, е сложихме... Започнаха да се привличат, скъпи динозаври. Това тук е... едно от най-интересните животни, които до сега дойде. Та сега, това е лампата, а този чаршав тук го изнамерихме просто рандом. И сега го сложихме, но наистина правят изключително готино нещо. Сега единственото, което ми стана е прокутийката. Сега. Окей. Всичко изглежда идеално, всичко изглежда перфектно, скъпи динозаври. Та сега, започваме направо с кратки описания на нощта. И сега... Добре. Добре. Сега... Започваме да записваме... Сега първото. Сега започнаха дребни насекоми да се привличат. Не съм много сигурен. Така. Този телефон тук служи като идентификатор. Сега. Опа! Нека станем. От тук. Първото, което мога да видя и което ми грабна изключително много вниманието е този вид от род Бибио, на семейство Бибиониде. Най-вероятно е видът Бибио Марси. Сега ще разгледаме това интересно насекомо от по-близо. Ако не се лъжа, това е Бибио Марси. Мартенската муха, обикновената мартенска муха от семейство Бибиониде, която е изключително често срещан представител. Просто тя обитава ливади. Като много интересна е половият диморфизъм. Главата на мъжките е значително по-едра от тази на женските. А женските на своя страна имат толкова малка глава. Ето това тук, например, е женска. От видът Бибио Марси. За България са установени два вида. Ако не се лъжа, това е Бибио Марси. Не съм 100% сигурен. Това тук е неидентифицирано, недобре идентифицирано от мен насекомо. Нека видим. Бибио Марси, може би? Окей, нека леко поседнем и нека видим какъв е видът от този род. Род Бибио на семейство Бибиониде. Хм.
Бибиониде. Я да видя само да цъкна Бибио Марси. Бибио Марси. Я да видя женската от този вид има ли, понеже този екземпляр тук има... Не, това не е Бибио Марси. Бибио Линигерус? Да, това е Бибио Линигерус. Сега видът бибиони тук е Бибио Линигерус. Ха, изключително красива женска, която има изключително красиви ивици. Ха, прекрасен екземпляр от Бибио Марси, Бибио Линигерус. Окей, нека видим и други екземпляри, които има тук. Например, ето тази цикада. Ето тази цикада. Тук има една цикада, скъпи динозаври. Много бих искал да ви я покажа. Ето това тук, скъпи динозаври. Дребен вид цикаделит от семейство Афрофориде, ако не се лъжа. Може би Афрофориде, не съм 100% сигурен. Най-вероятно присъства към семейство Афрофориде. Екземплярът е зелен, с зелени крила. Сега, ще го запишем този екземпляр. Сега нека видим тук. Тук имаме една белокрилка. Това семейство го знам. Семейството на белокрилките. Бели мушички. Хемиптер. Белокрилки, скъпи динозаври. Да, това насекомо, което хванахме, беше белокрилка. Което прилича малко повече на друг вид. Та сега, нека потърсим ето тук. Сега аз видях няколко мушички.
скъпи динозаври. Много духа, бе. Там още нещо да се привлече тази вечер, скъпи динозаври. А, този е познат тук. Този ми е доста познат. Оп! Упс. Почти го убих, де. Това е едно много познато насекомо. На всички. Това е обикновеният къщен комар. Познавам вида. Това е женска. Дошла тук да пие кръв. Това е женска, предимно кафяво тяло и леко рейран стомах. Може би забелязвате зелената цикада на одялото. Тя ми е изключително позната като семейство, но абсолютно непозната като вид. Тя е долетяла от тревата най-вероятно тук в тази местност. И така, скъпи динозаври, сега единственото нещо, което трябва да направим е да видим някой ден за друго. Сега, нека видим как се казваше комара. Да. Веднага тръгни. Да, секунда. Веднага. Кулекс пипиенс. Не съм сигурен какво насекомо е това или мушица. Ако някой знае, нека пише. Привличат се понякога от светлината. И така, скъпи динозаври. Малко по-късно вечерта ние видяхме, че животът си е тръгнал. Единственото, което просто да направим, е да се сбогуваме, понеже днешният влог свърши. Време е за аутрото и, разбира се, за краят. Сега, скъпи динозаври, минахме. Минахме през абсолютно всичко, скъпи динозаври. Сега, аз съм изключително радостен колко успешно мина този кратък нощен влог. Айде, па сега кратък. А все пак, успяхме да намерим доста животни. Успяхме с много неща. А сега съвсем още не е свършил. Защото ще дам още няколко минути да се дообяснявам. Сега в момента сме сутрин. Колко е часа? Колко е часа? Не ми е известно. 10. Може би. И средна гора в 10 часа вече слънцето много напича. Тъй ли е? Тъй. Да. Сега днеска единствената ми работа е да записвам кадри, като ще се концентрирам повече край пътя, отколкото сред зеленината. Гледам си, ще те гоня по пътя. Ще се концентрирате, мили деца, някъде наблизо. Не. Така че ще се концентрирам да записвам кадри край пътя. Мили деца, внимавайте на
зарядното. Хубава вечер. Ние все пак успяхме да намерим и много много дребни комаровидни мухи. Баба ти комаровидни. Оклювите и пуржиците бяха излезли, понеже сега е май месец и можем да видим много концентрирана популацията на европейския червен гол оклюв, който също документирах тук в Средна гора и то много добре. Чувам Grivus campestris, чирпва вънка. То сега, какво друго ме впечатли от този нощен влог? Еми, впечатли ме също, че успях да намеря и много насекоми на светлините, които идваха от къщата. Имаше много като дребни нощни пеперуди, дългоножки от семейство лимониде и семейство типолиде. Има три семейства. Първото е лимониде, типолиде и така че, да, скъпи динозаври. Сега, Хеликс лукорум имаше много голяма популация, да, видях. Много от тези охлюви прекосяваха пътищата и край ливадите в търсене на храна, понеже когато нощта дойде, времето навън се захлажда. Покрай мен прелетя само един ноктуит. Една голяма нощенка, която се спря до едно жълтурче, но заради моето присъствие тя не успя да се задържи дълго и отлетя в ливадата. Повече не я видя. Сега за светлинния капан имам да казвам много неща. Първото е, че беше готово нещо голямо да долети на него, но големият проблем беше, че може би аз присъствах и не можеше големият типолит, както щеше да дойде да въобще да каса. Но иначе голям екземпляр, може би от род типула. Ако не се лъжа, била типула гигас, голямата дългоножка или някой вид друг от род типула. Наистина ще има много нощни и дневни влогове за това семейство. Мухи, които като че ли заблуждават хората, че са комари. Но всъщност не са. Всъщност това са мухи. И тези типолиди, които уж би трябвало да се произнасят за комари, всъщност не са. И така, скъпи динозаври, така много други неща. Сега, времето навън е много ветровитичко, бих казал. Но, окей, мисля, че ще има, понеже че днес е време за още един влог. Така че, да. Много хубаво, наистина. Имаше много от тези дребните мушици от семейство хироминидни или мушиците, или нехапещи мушици. Те са много популярни и се срещат често на големи рояци край реките и блатата, където ларвата им се развива във водата. Храни се с растителни отпадъци или е хищник. Сега, мъжките на това семейство са много разпознаваеми, понеже имат перести антенки, с които улавят феромоните, излъчвани от женските, които на своя страна имат едни много малки стърчащи антенки без странични лентички или дребни пухчета по тях.
И така тези мушици откриват партньор. И се чифтосват по стеблата на тръстиките. Те са най-честият посетител на пролетните светлинни капани. Включително и мравките от род Месор, крилатите мравки, крила, които мъжките добиват в ранната пролет и му падват през месеците юни или юли. И така. Само мъжките мравки имат крила при някои видове. Така че много хубаво, много хубав ден, мога да кажа. И така, скъпи динозаври, благодаря ви за гледането.